Това изображение е генерирано от изкуствен интелект. Какво толкова ще каже някой? В интернет е пълно с такива генератори. Да, ама те са платени. Или имате само по няколко картинки на ден. Безплатни. А това е от изкуствен интелект, който качен на моя личен компютър. Генериране в нас. Представете ли си колко напреднаха нещата? В нас имам изкуствен интелект. Преди за такова нещо бяха нужни огромни сървъри и огромни програми. А сега няколко минути инсталация и вече имам пълната може да генерирам изображение. Бъдещето идва по-бързо, отколкото го очаквахме. Ще видим дали някой няма да го спрат, защото това бъдеще няма да е изгодно на много хора. С този огромен технически прогрес трябва да има промяна и в социалното общество, защото ако няма промяна, милиарди хора няма да има какво да работят. Една такава програма вкъщи и нямаш нужда от графичен дизайнер, от художници, след това от аниматори, от оператори, от артисти. Вече правят страхотни филми, които не може да разберете хора да играят или са генерирани. Пуснете си един филм и вижте надписите след това. Хиляди хора са нужни за един филм. А скоро всеки ще може да е продуцент на филма от дома си. Няма нужда да е креативен, няма нужда да измисля сценарии, защото компютър пише сценария. Няма да измисля музика, защото компютър пише музиката. Няма нужда да наема артисти, защото изкуственият интелект ги създава. Няма да има нужда даже и да измисли тема на филма, защото изкуственият интелект ще ти предложи няколко теми, които ще бъдат печеливши. Цяла една индустрия ще се срива и не само тя. Няма да има нужда от шофьори, от работници по фабриките на поточните линии, от домашни помощници. Няма да има нужда от хора на почти никакви места. И пътищата са два. Или господарите да утилизират, да унищожат ненужното количество хора и да си оставят само някакви роби за забавление, или да направим едно социално общество, в което всички са равни, в което роботите работят, а ние се наслаждаваме на живота. Според вас, дали малките гнусни душички на господарите ще разрешат такова нещо? Защото тогава те няма да са господарите, те са равни на нас. Сега и крепят парите, властта, лъскавите коли, лъскавите имоти, платените жени, разкоша, хубавата храна и най-вече властта над нас. За да могат бедните им нещастни жалки душички да си помислят, че са нещо повече, да се почувстват значими. Всъщност това е единственото нещо, което имат. И ако им го отнемем, са нищо. Да, няма да предадат властта, доброволно. Затова е нужно промяна направена от нас, за да има бъдеще. Аз продължавам да си правя интересни картинки и видеа, дано някой ме слуша.